Ако боядисвате косата си за първи път или не сте боядисвали косата си от 3 месеца или повече, следвайте инструкциите за цялостно нанасене. Използвайте тубичката на апликатора, за да нанесете боята. Нанасяйте боята по дължината на косата, като започнете отпред-назад. Използвайте пръстите си, за да втриете нежно с места в косата си. Разделете сухата си, неизмита и предварително третирана коса на равни кичури, широки около половин сантиметър. Внимателно изтисквайте тубичката, като нанасяте с места по цялата дължина на косата, от корените до върховете. Масажирайте нежно косата, за да осигурите пълно покритие и проникване на боята. Повторете процеса, като нанасяте отпред-назад, докато покриете цялата коса. Използвайте огледалото, за да се уверите, че сте покрили напълно косата на задната част на главата. Изхвърлете неизползваната част от сместа, ако остане такава. Оставете боята да действа 30 минути. Ако имате много непокорна или упорита бяла коса, оставете боята 35 минути. Някои тъмни нюанси ще започнат да изглеждат по-тъмни, докато боята действа върху косата ви. Това е нормално и не е причина за притеснение или тревога. Когато времето за боядисване изтече, добавете малко топла вода в косата си и масажирайте с места до получаване на лека пяна. Изплъкнете косата добре, докато не започне да тече чиста вода. Нанесете цялото количество лосьон за третиране след боядисване и изчакайте 2 минути. Изплъкнете старателно с хладка вода. Изсушете и оформете косата си, както правите по принцип. Насладете се на красивия си нов цвят.